къде ще ходим? Ами ако искаш покриваме вина, там на магазинчета, да видим там дали има някакви сувенири, плейнски нещо за нас. После... То там е пътя за Капрун всъщност. Да. Ако искаш. После на езеро. Не мога да отидем до Капрун и после се върнем. В смисъл, то се тая. Може така да. Ами е така. Аз ти покажа краткия път. Чето времето ще си е хубаво, няма да се развали. Днеска не би трябва. На езерото ще си върви. Ние ще си походим покрай езерото, където стигнем. Защото пътя може да свърши по някое време. Поне от тази страна, от която тичат и карат колела, че сигурно може да си походим. Това си движението. Да бе, право си изумих. Положението напред е затворено. Да я направите трети ред с къщите. Строят къща, да. Това карат камъни. Ето тук жената ще се пече отпред. Отгоре. Там пред къщичката. Но е явно недостроена, виж, още няма покрив. Или е такава. Не, то е такъв странен покрив. Много странно. Това е модерна къща. Да, с едни соларки. Багян строят тук. Да, това тук ще го строят, да правят някакви работи. Мама е подстойник някакво правят, не е? Там ще някаква тръба голяма и някаква пречиствателна станция. А, 92 км са до Залцбург, как мисля, че това не е. Значи тук... Да, Е, 100 км не е толкова много вече. Да, да, Она 100 на тия, беше. дето ги парчахме преди. Добре, че не отивахме никъде днес, като ще се помотаем с близките села наши. Ще ни е достатъчно. Много щехме да пътуваме. Да, няма смисъл. Ние сега сигурно щехме да сме точно там. Си пристигаме някакси. И да и нашите села си купуваме, виж там Да, да ги разгледаме и цяло. Е, са тук при драйв-ина, ще се видим надясно. първо кръго. Да. Е, тук при Шела. Ще минем долу. Да, е тук минавам отдолу, е тук отивам по моста. Ама той там трябва да се мине, да се забие. Надясно нямаш преди този еднопосочен път, май. Ами, не е еднопосочен. По този ли трябва да се? Да. Или по него, или не. Да, бе, по него. Ай, да, отиваме покрай моста. Супер странно е, но така съм минала. Някакви кръчмета също. Си надясно. Ето го, то така се казва даже. Капрунерштрасе. Тук е за Капрун. Защо тогава ни е прокарал? Така не се знае. Ние още на главен. На главен напред. страса. Да, не, само напред. То трябва да ме чака. Така. Изкачва.
това е общо взето магистралата при нас. Вече се хвърчило някакво. На баба ти хвърчило. Това не е пречиствателна станция. И явно и там ще има. Аз вижте къде са камиони минават. Трябва да изчакам, нали? Ще няма да се съберем. Доста широко ще да се съберем с него. Ще се може да кажа. Не, там вече мълчи. Е, тук е след скопа. Трябва да го наляво. Да, да. Виж как хубаво се вижда в огледалото. Кой идва, кой не идва. То това му е идеята на това огледалце. Просто е там отдолу някъде. И е далеч. Тук вече няма. Да, да. Паловото мощче. Тук вече се е след завоя си е катедрала. Ти умре коня. Катедрала. Ема то... Не, да, да. Сега ще видиш сега, като има слънце и няма сняг, изглежда по-приветливо. Тук е малко тясно и завойчето, че си така бая завойчето. Капронштрасе. Капронштрасе, да. Капрунерштрасе. Те са карат явно от другата страна на този хълм. Ето ти го. Брунера. Катедралата. И умре коня.
парк. А откъде се влиза в този паркинг и оттам? Да. Там има място като за нас точно. Може да не е от тук. И от тук също става. Къде го видя мястото? Ага. Добре. Перфе. Откриваме се от кармичка, между другото. Какво лифче има там вътре, видя ли? На витрината. Малко лифче. Сме извън всичките коли.